Браво, Евгения. Не работи камерата. Втори добъл. Здравейте, казвам се Евгения Танева и съм режисьор на филма 10 секунди, който сега ще видите. Това е прекрасният екип, с който създадохме филма. Йордан Георгиев е оператор, с който не за първи път работя. Виктор Пасков, Силвия Куманова, невероятно талантливата Мартина Апостолова е в главната роля на Александра. Дизайнерски екип Георги Бараков, Никол Топалова, костюми Стамена Стоева, монтаж Стефан Спасов, звук Георги Пенков, музика Хенри Саунен и още много други прекрасни хора, които бяха наши асистенти. Приятно гледане и благодаря! Се! Начало!